Домът, в който е прекарал детските си години Стара Загора Гео Милев, ще бъде предоставен на общината, каза за телевизия Загора заместник областният управител Мариана Кръстева. До този момент къщата, музей, бе под крилото на Министерство на културата, от ведомството обаче дават карт-бланш на община Стара Загора за стопанисване на легендарния дом на семейство Милеви. Тъй като става дума за един много важен културен обект и общината има доброто намерение да го стопанисва, знаете, че той има сериозни проблеми по отношение на конструкцията на сградата, течове и така нататък. Ние писахме до Министерство на културата едно писмо, в което изразихме така нашето желание тази къща да бъде поддържана и искахме да чуем тяхното становище, доколко областният управител може да се разпорежда с този имот. Каза се, че съобразно определени членове или не от закона, които аз сега няма да обременявам да цитирам, областният управител може да се разпорежда. Освен това, преди 2-3 дни от госпожа Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора, получихме едно писмо, в което тя се интересуваше от статута на къщата. Вчера тръгна отговора към общината, в който ние уведомяваме заместник кмета, че областният управител може да се разпорежда и да деактува тази къща. Нещо повече, къща музея Гео Милев може да бъде актувана като общинска собственост, което ще съкрати много процедурата по предоставяне на къща на общината. Къщата и дворът на книжаря Милюка Сабов са дарени на държавата през 50-те години на миналия век от дъщерята на Гео, Леда Милева. В момента там се съхраняват десетки оригинални експонати – вещи, документи, ръкописи, фотоси, свързани с живота и творчеството на поета. Преди месеци Общинският съвет задели и средства за ремонт. Никакви спънки не очаквам. Мисля, че каквото трябваше като процедура, консултации, ние го осъществихме с Министерство на културата. Имаме карт-бланш от тях, така че спазвайки закона, областният управител спокойно може да актува тази къща като общинска собственост. Надявам се, че в близките дни до месец най-късно процедурата ще е приключила. И в този смисъл аз наистина не очаквам и съм убедена, че не може да има пречки. До месец община Стара Загора трябва да стане единствен собственик на къща музей Гео Милев.